Са за Марли ти ще викаш или за септември? Браве! Слизай, браво! Браво! Браво е на мен! Хайде са! Аре, бе! Айде! Бе, къде с уния, бе? Айде са! И са, ако не е вече го... Ай са, давай! Чекаш! Това да ще го ми. Браво! Паша! Е, Ще ви учили дека по-малко.